Аз искам от името на групата на Демократична България да направим изказване извън това, което се случи сега. Декларация. Най-голямото общинско дружество Топлофикация София ЕАД е в практически фалит и това е илюстрация за ръководния капацитет не само на конкретното дружество, но и на цялата общинска администрация. Говорим за фалит, който излиза наяве на фона на предложенията за покачване на данъците в София. Какво се оказва? Че общинската администрация, която се кани да иска още пари от гражданите, не съумява да управлява адекватно онова, което вече е било поверено. Затова общинските дружества, вместо да допринасят за приходите на града, тежат като воденичен камък на шията на всички граждани. Загуба от 88 милиона лева за 9 месечето при планирана 14 милиона лева за цялата 2019 година е истински погром за Топлофикация. Този резултат е следствие от изключително слабото управление на компанията, а не само от цитираните обективни фактори, покачването на цената на въглеродните емисии и повишените амортизации вследствие от извършената преоценка на активите на компанията, с единствената цел да се покаже, че собственият ти капитал е положителен. Очевидно е, че сегашното управление на топлинната фирма няма нито капацитета, нито уменията да продължава да се разпорежда с активи и пасиви за по 1 милиард лева. Вече не разполага и с доверието на столичани. Крайно време е принципалът на дружеството, Столичния общински съвет, да участва по-активно в този процес. Включително като се върнем към едностепенна форма на управление, без надзорен и управителен съвет, а само със съвет на директорите, който да бъде избиран директно след публичен конкурс и да отговаря пред Столичния общински съвет. През изминалата седмица, по време на изслушванията в комисиите, ни беше съобщено, че решението за избора на нов изпълнителен директор, за когото получихме информация, че няма добри референции от предишните си работодатели, е взето без ясни правила, направо чрез гласуване в надзорния съвет. И макар да отговаря на закона, това решение е в разрез с добрите практики за управление на фирми в тежко финансово състояние. Няма как да отминем скандалния договор за посредничество при търговията с електроенергия, сключен с Grand Energy Distribution ЕООД без конкурс. Беше ни съобщено, че този договор изтича след месец, но ние настояваме незабавно да се предприемат мерки за изграждане на капацитет за директно участие на Топлофикация на енергийната борса без посредници. Енергийните експерти на Демократична България са готови да участват със своите знания и опит в този процес, който ще бъде ключов за подобряване на финансовото състояние на дружеството. Проблемът не е единствено финансов. Ние виждаме също така, не виждаме също така никаква амбиция в директорите на компанията за промяна на манталитета и поведението и спрямо нейните клиенти. Една пазарна икономика прогресира, когато субектите в нея се борят с зъби и ногти за това да привлекат нови потребители. При Топлофикация имаме множество оплаквания, свидетелстващи за открито пренебрежение към клиентите. Така, това е и причината хората да бягат от услугата и все повече блокове, процентът на абонатите да пада под критичния минимум. Призоваваме за бързи оставки на всички членове на надзорния и управителния съвет на дружеството, защото те са отговорни за трупащите се планини от дългове. Нека покажат лично достоинство и се отеглят сами. Настояваме и за избирането на нов независим контрольор от средите на международно признати аудиторски компании, който да проследи събитията, довели до катастрофалното състояние на Топлофикация. Настояваме час по-скоро да започне процедура за външен мениджър на компанията. Смятаме за ключово това да бъде фирма с значителен опит в бранша, не обвързана с структурите, които досега са източвали. Фирма, която да даде ясни ангажименти за инвестиции, за разделянето по преносната мрежа от производството на пара и електроенергия и за опции за създаване на независими доставчици на топлина, включително екологични такива. Това е бъдещето, което ще позволи на София да има евтино отопление и чист въздух. Крайно време Топлофикация София да се превърне в модерно енергийно дружество, което активно внедрява новите постижения за ефективно и екологично производство на електрическа и топлоенергия. Участва без посредници на енергийната борса и печели от високо ефективно комбинирано производство. Предлага най-добрите услуги на поносими за клиентите цени. Носи полза на всички софианци, а не прахосва парите им и ограничените природни ресурси. Благодаря. Само още една секунда.
Заявявам, че при следваща декларация, при която групата на Демократична България прави изявление и чувам общинските съветници да говорят и да пречат, ще имам реципрочно поведение на това и при техни изказвания ще нарушавам реда в залата, така че да ги саботирам. Ако това нещо продължи, трети път ми се налага да говоря по темата. Това не е поведение, което е достойно за тази зала. Господина до мене през цялото време нещо говори. Така че моля и към господина, вас лично и към всеки друг. Извиняйте, че ви прекъсвам. Добре, ще помоля всички съветници да спазват реда и правилата в тази зала. Моля ви. Те са по 5 мандата.